приятели, днес ще направя видео в Snake.io. Тази игра съм един червей. Аз днес съм с ето този мърч на Andy Studio. Може да не сте виждали тази игра никога, но сега ще ви покажа как се играе. Дайте да си изберем герои. Виждате ли колко много герои имам? Аз съм доста добър на тази игра, но днес за първи път ще направя видео в тази игра. Така, значи, тези герои са ми заключени, но има герои, които ги имам. И ето ги. Пишете долу в коментарите къде, всъщност, с кой герой да играя. Аз препоръчвам да играя с този синя. Този синя ме кефи много. Значи, аз съм това и трябва да ям. Ето тук ми пишат числа, колко такива съм изял. Не, уби ме. Не. Добре, връщам се. Ето ме. Аз ям тези и колкото изям, толкова по-силен ставам. Ако някой се блъсне в моето тяло, умира и го изяждам. Ето вижте, например. О, блъсна се този в моето тяло. И вижте, станах по-дълъг. О, там пише, че е царя там. Искам да се пробвам да го убия. Ей, умрях. Не, да не се пробваме на толкова големи. Значи, връщам се. Започвам от начало. Горе ми пише колко съм изял. Вече съм 14, доста съм дебел. Там е царя. Умрях заради него. Искам да убия някой. Ето този, yes! Блъсна се в тялото ми, този беше доста голям. И този! Леле, аз съм много добър. Искам този да се блъсне в тялото ми, yes! Вижте, вече съм 550. Доста съм дълъг. Вижте колко по-дълъг съм вече. Кой да блъсна? Ей, блъснах се. Не. Това беше супер тъпо. О, мога да се пусна откъдето бях. Добре, връщам се. Не сме доста задобрели. О, убих този. Леле, искам да убия този дълъг. Yes! Виждате ли? Да не се очудваме толкова много, защото тази игра не я играя за първи път. О, аз съм най-дългия! Виждате ли коронката над мен? Аз съм най-дългия, ето там синьото. Аз съм. Ей, блъснах се в него. Чакайте. Леле, вече не съм аз царя. Някой друг ме е надминал. Някой непослушен. О, вече аз съм царя. Някой непослушник ме беше минал. Ма вече аз съм царя. Леле! О, вижте, аз вече съм 1300 и нещо. 87. И Snake.io. Аз съм една змия. Аз го наричам червей, ама аз съм змия. Аз съм змия.io. Кой да убия? Аз съм най-дългия. Кой да убия? О, убих този. Мисля, че се наричаше Among Us. Или греша. Пишете долу в коментарите как се нарича и пак умрях. Връщам се откъдето бях
И пак съм царя. Връщам се откъдето бях, приятели. Кой е той? Какъв е той? Ей, не беше толкова тъп да ми се разбие. О, той се разби някакси. По тъп начин. Леле, вижте колко съм дълъг. Това малко нещо искам да го убия. Умря. Доволен съм, като убия някой съм доволен. Само тогава. Иначе никога не съм доволен. Трябва да убия някой, за да съм доволен. Иначе няма да съм доволен. Ей. Така. Сега заслужаваш да умреш. Той е толкова дълъг и виждате ли, аз го заобикалям. Умря, доста е дълъг. И виждате ли горе над мен колко съм дълъг. Колко ми изписва. 2000 и нещо. И разбих се в тея. Връщам се. Здравейте, тъпи червеи. Безмозъчни. Точно така е. Защото те всички се блъскат в мен. Безмозък са. Веднага избягах, щях да умра от него. Аз съм най-дългия. Ха-ха! Няма да избягате от Криската. От Криската, Енджимър. От Криската. Кой е той? Кой е този? Трой се казва. Чакай. Това е тролер. Не е Трой, а тролер. Вижте какви са, те се блъскат в мен. Аз съм бога на играта. На това поле. По колко играм? Кой е това? Какви са тея? Всичките загинаха. Всичките загинаха. Този няма да му позволя. Той тръгна да ми яде червея, който аз тръгнах да си папам за вечеря. Затова ще умре. Ще умреш. Съжалявам. Вижте какъв е той. Не умира, не умря вече. Леле, вижте колко съм дълъг. Те са много дълги, ама не са по-дълги от мен. Това е истина, защото короната е над мен. Аз я откраднах от царя. Маник. Аз съм най-дългия. За мен всички са маници. И малчовци. Няма такъв, който за мен да не е малък. Всички. Той какво ми бяга? Какво бяга? Той какво бяга? Аз кога съм му разрешил да бяга от мен? Ти няма да бягаш. Разбих се в него. Всъщност аз няма да бягам. Леле, какво е това?